уважаеми зрители, вие сте с предаването Феномения, аз съм Денислав. Днес заедно с астролог ние ще бъдем отново на ваше разположение, ще ви включваме в този силен ритуал, мощен и бързо действащ за изчистване на всякакъв вид негативни влияния, магии, клетви, проклятия, страх и стрес, чрез огън, молитва и светена вода. Всеки един от вас може да се обади и да се запише за този ритуал, да се пречисти от всякакъв вид негативна и отрицателна енергия. Дали ще бъде страх, дали ще бъде стрес, също може да бъде премахнат. Неспокоен сън, който имате, също може чрез восъколението, което ще излея след предаването. Ще записваме вашите имена и след предаването ще останем заедно с астролог Ния да излеем восък на всеки един от вас, който се е записал себе си и своето семейство. За тези от вас, които се притесняват, може да се обаждате в предаването и с инициали, ден, месец и година на раждане, точен, конкретен и ясен въпрос, за да получите точен, конкретен и ясен отговор от мен. Един, максимум два конкретни въпроса тук в предаването. След предаването на моя персонален код 14 или на другия телефон може да се обадите и също да зададете своите въпроси, както и да се запишете за всички ритуали, които ще правя през целия месец. Аз ви очаквам, линията е свободна. Астролог Ния ще отговаря на персонален код 25. Може да изпращате и SMS на 16 22 25. Ще получите бърз отговор. Давайте си целите имена и ден, месец, година на раждане. Тук в предаването ще ви отговоря с инициали. Разбира се, ще запазим анонимно за тези от вас, които, разбира се, искат. Може след предаването също да се обаждате и да задавате конкретните въпроси, защото знам, че много от вас се притесняват и страхуват, не искат имената им да звучат тук в ефир. Затова са и тези телефони, на които да ни намирате след предаването. Този ритуал е много силен, много мощен и бързо действащ. Затова ви приканвам всеки един от вас, който гледа, нека да се реши да вземе този телефон в ръце, да набере номерът изписан на вашите екрани и да се свърже с мен, да пожелая живото предаване и връзка с Денислав. За тези от вас, които не ме познават, Денислав се казвам и работя на персонален код 14, или тези от вас, които за първи път гледат. Работя с восъколението, изчиствам всякакъв вид негативни влияния, магии, клетви, проклятия. Имам много силни ритуали за блокиране на всякакъв вид негативни енергии, защото завистта и злобата също е негатив, който може да бъде блокиран и спрян. Да не ви хваща, да не ви блокира и да ви дърпа надолу. Затова потърсете помощ, вземете се в ръце, помогнете на вас, на вашите близки и на вашите деца. Не стойте и не оставяйте нещата на времето. Има неща, които не случайно, може би в този момент, точно днес гледате това предаване, затова се решете. Знам, че много хора ни гледат дълги години и не се решават. Все нещо ви отказва. Но този път, точно днес, не се отказвайте. Днес е един много силен и мощен ден, който ще помогне на много от вас. Денят не е случайен, а ритуалът също не е случайен. Не забравяйте да се включвате и в молитвите, които ще правя за всеки един от вас. Едната от молитвите, която ще бъде за цялата седмица, ще бъде молитва за работа. За тези от вас, които нямат работа или имат проблеми в работен аспект, може да ми се обадите и да се включите. Добър ден, здравейте! Добър ден. Кой се обажда? Аз съм В. Кой се обажда? М. В. В. Да. Да, кога сте... Карти. Да, кога сте роден? Картите. Беше говорим за картите на Р. А, да. Да, сетих се. Да. Добре. Чакай да погледнем. Да, чувам те, само секундичка. Хоп. Картите, които излизат, са много хубави. Дава се успех, дава се пълнота, енергия, чувства, емоционално ще бъдат добре нещата при нея и дори се дава и момче тук, което се дава. Много хубави са картите, не виждам нищо лошо, излиза и картата на звездата, също за която трябва малко да се изчака, ще има промяна от края на март, началото на април вече ще има промяна, ще има усещане. Разбраме какво имам предвид, нали? Разбрах, да. Да.
Много ти благодаря, ще чуем допълнително. Няма защо. И аз ти благодаря, чакам те по-късно. Знаеш как да ме Благодаря. намериш. Живи и здрави ми бъдете, много здраве, щастие, късмет и любов желая. Благодаря ти за доверието. Всичко добро. Благодаря на тази зрителка. Очаквам следващия зрител, както и астролог ни ви очаква, на персонален код 25. Ще й дам думата да видим какво е подготвил тя за днешния ден, докато се свърже следващия зрител, но ви приканвам веднага да я прекъснете и да я потърсите на нейния персонален код 25, да се запишете за ритуалите и да я попитате какво предстои на небето. Ако може към ние. Добър ден и от мен. С Денислав ви благодариме, че отново сте на точното място, на точен канал, в точен час, което е най-важно. Но, ще ви кажа само, че обичам да ме прекъсвате. Така че веднага избирате телефон с големите черни цифри и съответно си задавате вашите въпроси. Ще видите, след изливането на восъка, как ще бъдете по-спокойни, по-креативни, как емоциите около вас ще се засилат, положителните емоции. Така че ще си излезнете от тази чурупка, в която сте в момента. Благодаря, Денислав. Добър ден, здравейте, кой се обажда? Здравейте, Денислав. Здравейте. За ритуала Разбира се. и целия месец. Да. 26 2 7-8. Добре. Веселин. Да. 17 май 80-та. Така. Християн. 25 март 2004 и буква В. Да. 19 октомври 2005 и карта ще искам и нещата са много по-добре. Но още по-добре ще станат нещата даже. Сега ще Дай Боже, погледна. благодарение От на април вас. месец предстои нещо хубаво, което ти предсказвам в днешния ден. От април месец до септември ще се случи нещо хубаво при вас, Дай което Боже. ще ви зарадва много. Те даже изпаднаха. Картите, предстои една промяна. Ще се даде нещо с висше отгоре и предстоят едни финанси, които ще дойдат при теб. От някаква промяна се дава, но тази промяна ще настъпи в работен аспект края на февруари. Най-късно до юли месец трябва да настъпи тази промяна. Края на юли, началото на август. Да. Се дава положителна промяна за теб. Отношенията се запазват и то тръгват стремглаво нагоре, което показва в картите, но има вътрешни притеснения и страхове, които ти блокираш нещата. Има и доверие на този човек. Това ми казват картите. Да, вече съм по-спокойна и нещата са много по-добре. Още по-добре могат да станат, ако ти бъдеш спокойна и не бъдеш толкова напориста и не бъдеш толкова настъпателна към него. Да. Друг въпрос, че имаш ли нещо да питаш? Другия въпрос, специално предстои изпит. Мисля, че на 10 понеделника. Дали ще успее? Да, ще успее за мен. Не виждам проблем, но искам да бъде малко по-спокоен да бъде. Искам малко по-спокоен да бъде, защото излиза една... малко е 50 на 50 той. Да. Някакси много се притеснява и се е затворил. Да, така че искам ти да се успокоиш и изобщо да не мислиш, за мен се дава успех. Ще мине всичко. Ще се помоля за него. Благодаря на тази зрителка за доверието, за вярата. Очаквам следващия зрител да набере този телефон, да се включи във всичките ритуали, които ще правим. Не само тези, които са за изчистване на негативи, а и в тези, които са за по-спокоен живот, за по-хармоничен живот, за подобряване на отношенията в семейството. Ритуалите са много, които правим, знаете, и всеки ден е различен ритуал. Молитвите също, сме решили да ги правим седмични, така че тръгна да ви казвам едната, която ще правя е за финансов успех в работен аспект, но ето го и следващия зрител. Добър ден, здравейте, кой се обажда? Добър ден, здравей, Дени, буква Н се обажда. Да, здравей. Искам да помоля да включиш мен и семейството ми във всички ритуали. Разбира се, давай да записвам.
на 19.8.77, Така. в 12.3.45, Пета. Така. к 3.10.96 Да. и м 27.2.2007. Да. 2007. Включвам. Така. Много благодаря. А на картите виждаш ли някаква промяна за В, Сега ще за погледна. майка ми? Да, ще погледна да видя. Дали ще Струва ми се се, даде. че е малко по-добре. Не само ти се струва, но и така ще бъде, но с малко ти си се депресирала, малко се успокой, защото ти дърпаш нещата надолу. Да, ще има промяна. Дава се възможност за промяна, но някак си ти дърпаш нещата енергийно надолу. Трябва да се успокоиш. Ти. Да, аз съм с паника таки. Не мога да Ми- спа, да ям. Спокойно, ще те включа в ритуалите и ще направя други неща за теб, но ти трябва да се успокоиш, защото дърпаш нещата енергийно надолу и няма да има така спокойствие. Не успяваш енергийно да може да бъде се пречисти това, което трябва да се случи. Да. Да. Просто се Добре, успокой. Дени. Много И благодаря. аз. Пожелавам ти всичко добро Всичко. и нека зрителите вярват в теб безрезервно. Благодаря ти от сърце и от душа за доверието. Благодаря ти за твоята вяра. Поздрави, знаеш на кого. Всичко Да, ще предам най-добро от Всичко мен. добро. Живи и здрави ми бъдете. Много щастие, късмет и любов. Всичко И на добро теб до чуване. също. Благодаря. До чуване. Благодаря на тази зрителка за доверието. Очаквам следващия зрител да се обади и да се запише за всички ритуали, които ще правя, за молитвите. И разбира се, да запише семейството си, да видим какъв проблем има. Проблем, който дълги години не може да разрешите. Проблеми, които ви мъчат и не намирате решение за тях. Вярвам, че можем да открием решението заедно. Стига и вие да повярвате, потърсете ме и ще разрешим този проблем много бързо. Нека да премахнем всички пречки енергийно пред вас и да направим една мощна енергийна защита. Определен период от време трае тази защита. 3, 6, 9 или 12 месеца се прави тази защита. Нека всеки един от вас да прецени, да види каква защита иска. Хубаво е тази защита да бъде презареждана и на определен период от време, но ще продължа след малко. Астролог не ви очаква, обадете се и се запишете за ритуала. Добър ден! Са парите, бе, човек. Добър ден, Добър ден. здравей! Добър ден, здравейте! Тодорка, Да, здравей, радвам се да те чуя. 22 февруари 61. Така, За ритуала да. и за Иван. Аз ги имам, данните ги имам. Аз ще Добре, ви за включа. ритуала тогава. Добре, ще ви... Енергийно изчистване. Енергийно изчистване, восколене ще направя след предаването, ще ви включа в молитвите, които са за работен успех, привличане на финансов поток и едната ще бъде за любов. Така че ще ви включа. Добре. Да. Жив и здрав. Живи и здрави, щастие и късмет. Благодаря ти много. Благодаря на тази зрителка. Ще я включа и ще участва в всички ритуали, които правя. Имате възможност веднага да наберете този телефон и да се свържете с мен. Линията е свободна. Очаквам следващия да набере, както и астролог ние ви очаква. Персонален код 25. Подготвяме много интересни неща. Предстои и пълнолуние, така че има много интересни аспекти. Добър ден, здравейте! Добър ден, Денислав. Добър ден, здравей! Обажда ти се Снежана. Да, давай да записвам. Иска Снежана, Да, 22 януари 51. да, Димитър, 5 януари 70. така, Теодор, 23 7 79. така, Теодора, как беше, 20 10 80. да, И Георги, 17 4 2012. да. Това сме. Добре, Това включвам ви. Да. Ти ми каза нещо, къде те питах оня ден.
Чакам с нетърпение да видим какво ще случи, но И аз ще чакам с нетърпение да ми се обадиш да ми кажеш. той планува пътуване, казал на снаха ми, че ще лети на 13-ти, не знам къде си и така, но... Нека. Нормално ли е това да правят църковен брак? Слушай, ние плануваме, Господ решава. Да, така е, правилно. Така че Господ знае кое е правилно, нека да планува. Да, Дай Боже да е за така. добро. Спокойна бъди. Дано, но... Няма така, дано. добре. Няма дано. Спокойна бъди, ти каза. Господ знае. И той вижда. И ще вземе най-правилното решение. Довери се и се остави в неговите ръце. Знаеш какво Добре. имам предвид. Да, добре. Да. Аз ще се обада друг ден да си поръчам да ми направиш отгривните. Добре. Само значи обади ми се, вечер след 20 часа ме потърси. Ти знаеш къде работя, така че знаеш адреса, ще се разберем и ще ти кажа петък или събота. Да. Добре. Да, ще се разберем допълнително. Добре, Нека да се чуваме хубаво. по-късно или в утрешния ден след 20 часа. Добре, Че много жив са и здрав. желаящите, да. И много жив и здрави. да си, Всичко добро. Жив и здрав да си. Благодаря ти Всичко от добро. сърце и от душа. Всичко добро от мен. Благодаря на тази зрителка. Ще ви помоля да не се отказвате, да не се предавате и да набирате този телефон, защото много от вас казват, опитваме да се свържем няколко дни, не можем да разговаряме с вас, защото сте много заети. Да, така е, но вие бъдете упорити и набирайте. До 23 часа ще работя в днешния ден. В утрешния ден от 9 отново до 23 ще ви очаквам. Както и всеки ден съм на ваше разположение, дори и да не съм тук на екрана, аз ви очаквам и съм готов да отговоря на вашите въпроси, както и да ви включа във всички ритуали, които правя. Не само аз, така и моите колеги. Виждат техните имена, техните кодове, техните снимки. Може да се обърнете и да потърсите помощ и от тях. Вие решавате, вие избирате към кого да се обърнете. Всеки един има ритуали, всеки един има възможности и всеки един сам преценя докъде и колко може да ви бъде полезен. Затова сме екип, да се обединим и да помогнем на хора, които страдат от дълги години време и не могат да се преборят с тези проблеми. Не забравяйте силното, мощното восъколеене, което много бързо премахва и изчиства всякакъв вид негативи. Успокоява съня ви. Тези от вас, които имат и здравословни проблеми, които се отразяват на физическото ви ниво, но ще продължа след малко. Добър ден, здравейте! Ало! Добър ден, здравейте! В живото предаване се разговаряте с Денислав. Кой е на среща? Кратко. Да, здравей! 18-38. Така. Извън. Първи, трети, 65. Добре. Въпрос, че имаш ли? Аз ще ви включа в ритуалите. Нали? Въпрос имаш ли към мен? Ами, дали се подобрява положението, че нещо тази седмица много не ми харесва. Кое какво? Тази седмица нещо не върви. Кое не върви, че не те разбрах? Не ми върви нещо. Не го мисли така. Ето нещата, които излизат, тръгват. Ето тук излиза Господ е с вас и Господ ще ви помогне. Другата карта, която също, ето е тук. Карта на Слънцето изпада, която е една от най-хубавите карти в картите Таро, така че аз няма какво повече да кажа, като излизат тези хубави карти. Ще тръгнат нещата. Мисли позитивно. Никакви негативни мисли. Изхвърлете ги от вашите глави. Чули ме? Да, чувствам. Позитивно мислиш. Нямам да видим някакъв негатив за това. Няма, спокойно, негатива е изчистен. Продължавам да ви включвам в ритуалите и защита ще се направи. Спокойна ми бъди. Не се притеснява изобщо. Включвам ме във всички ритуали. Включвам ви във всички. Точно така, мила. Да. Да. Живи и здрави ми бъдете. Щастие, късмет, благодат, благоденствие. Бъди благословен. Бог да те пази. Благодаря. Бог да пази всички ни. Живи и здрави. Благодаря ти за хубавите пожелания и за вярата и за доверието. Благодарим ти, тя те чува. Поздрави и
На теб всичко добро. Благодаря на тази зрителка. Очакваме следващия, както и астролог. Ние ви очаква на персонален код 25. Телефонът е изписан на вашите екрани. Имате възможност да го наберете и да се свържете с мен в живото предаване, да зададете конкретните си, ясните си и точните въпроси. Ще бъде изписан и друг телефон, който е за българи от чужбина. Също могат да го набират и да задават въпросите си, да търсят помощ и да намерят в наше лице. Добър ден, здравейте! Добър ден, може ли за ритуалите, за молитвите? Може. За Мария? Да. 12.8.80. Така. Пламен? 1.7.2002. Да. Никола? 29.9.74. Така. Натка? 15.12.55. Да. И Пеню? 2.12.50 за ритуалите, за молитвите и на възхваления. Добре, може, разбира се. Това е. Въпрос ще имаш ли? Не. Моля, Това е. хубав ден, живи и Да. здрави, Господ да е с вас. Всичко добро. Благодаря и на тази зрителка. Имате възможност да се обадите и да участвате във всички ритуали за целият месец. Така че не изпущайте тази възможност. Вземете телефона, наберете го и се свържете в живото предаване и разговаряйте с мен. Задайте си въпросите, помогнете си, премахнете негатива, премахнете пречките пред вашите деца, помогнете им да се изкачат по стълбичката към успеха, помогнете им да се радват, помогнете им да създадат здрави, сплотени и истински семейства, да се радват на рожби и да има хармония в семействата им. Ако искате да постигнете това нещо, можем да го постигнем заедно. Стига да вярвате, стига да сте готови да направите това, което ще се даде и това, което ще ви кажа. Вярвайте в ясновидството, има ясновидци. Вярвайте и в картите Таро. Не всеки човек може да разчете енергията и силата на картите Таро. Това, колкото и да го учиш, това е знание, което много трудно може да достигне до всеки. Човека трябва да е отворен, разбира се, към езотериката. Защото виждам, че много хора записват курсове и много бързо се и отказват някои, защото самите знания, които се дават, те са непосилни за вас, така че на едния е дадено едно, на другия е дадено друго. Вижте какво се дава при вас, към каква сфера да се насочите и какво ви е дадено да правите в този живот. Виждам, че при много хора има даден потенциал да се справят, финансово да надграждат, да печелят, но не се възползват от този потенциал. А ако искате да проверите защо не може да се възползвате от този потенциал, защо не печелите пари, аз съм насреща и ви очаквам. Ще ви кажа как да започнете да задържате тези пари и как да ги отвоявате. Защото енергията на парите също е много важна. Добър ден, здравейте, трябва да има баланс. Ало, кой е насреща? Надя, Надя, да. с Денислав ли Да, разговарям? с Денислав говорите. Ето, махам ви от екрана. Здравейте, казвам Здравейте. се Надя. Така. Кога сте Казвам роден? се Надя. Да. 26 септември 52 година. Така, друг. Друг няма, само за мен. Питайте. Ами интересувам се, има ли някаква негативна енергия около мен? Или магия нещо? Само секунда. Друг няма. Какво сте преживели преди 3 години и половина, 4 вие? Ами в момента не мога да се сетя. Виждам една загуба, виждам проблем с очи, което ми излиза проблем с сърце и виждам двама мъже, двама братя ли са, какви са тези и някак си единия е починал. Да, те са мои първи братовчеди. И двамата са починали. От коя страна? От страна на майка ми. Майката. Как се казва майка ви? Василка.
има нещо енергийно там, което тегне над вас и затова имате труден живот вие. Много трудности, виждам много изпитания при вас и това, което ми дава на 17 годишна възраст и след това на 38, какво сте преживели вие? Ами, чакайте сега, в момента не мога да се сетя. Горе-долу, запиши си ги тези и ще провериш после, ще се чуеме с теб. Ти откъде си, мила? От едно ботевградско село. Ботевградско. Да. Добре, ще се чуем с теб, ще видим какво, но има енергия, която тегне на теб. Ти трябва да имаш 2 деца. Да, 2 момичета и 4 внука. Живи и здрави да ти са. Благодаря. Има ли проблем едната с очи? Да. И една буква П се дава. Кой е с П? Бившия ми съпруг. Има и още нещо, което виждам и което не искам да споделя тук в ефир. Искам да се чуя с теб по-късно. За първи път ли ми се обаждаш ти? Да. Значи на същия номер, който набра, ще искаш да се свържат с Денислав до вечера към 20 часа. Ще искаш да разговаряш с мен. Ако не успееш в днешния ден, потърси ме в утрешния ден. След 12 ме потърси. Ще ти кажа как може да бъде премахната тази енергия, защото тя е натрупана в теб. Има и нещо имотно, което трябва да се разреши. Точно така. Има обаче този имот, което виждам, има едни граници, които не са поставени правилно по документи ли е, или междусъседски е нещо, но има проблем с граници, ми казва. Нещо, което трябва да уточним и да ти кажа, как да ти го обясня, защото сега в ефир не мога да го обясня точно. Да. Има неща, това е едното, което ми казва. Има една стара книга и в тази стара книга той е като албум. Албумът е червен на цвят. Така. Или може изцяло да не е червен, но да преобладава червеното. Искам да го намериш този албум, ще го намериш. Той е обаче в стара къща. Ти в къща ли живееш? Да. Слушай ме сега, той не е точно като мазея ми, долна стая е. Да. Като един скрин стои и там отдолу, най-отдолу, отгоре има като 3 черги или юрган. Е това. Също има. Ще намериш. Искам да отвориш на 13-та страница. Там има една снимка. Албум го виждам. Албум, не е книга. И на тази 13-та страница, 4-та снимка отдолу нагоре, на 13-та страница, има написано нещо и тази снимка трябва да ми кажеш кои хора са на тази снимка и да ти кажа какво да направиш с тази снимка. Добре. До вечера, като ви се обадят. Да, значи ако искаш, ако не заспиваш рано, можеш направо да ме позваниш 22 часа. Добре. Тогава ще е по-спокойно, линиите вече се поуспокояват, защото много хора искат да се свързват. Тогава ми звъни и ми припомни това, което ти казах, за да мога да навляза отново в енергията. Защото това е ясновидство, информация, която сега идва. След това, нали, ще коментираме отново. Нали ще бъде записана за всички ритуали? Разбира се, записана ще бъдеш. Да, записана ще бъдеш. Благодаря, жив и здрав. И внимавай с левия крак. Внимавай. Да. И внимавай, този имот, който трябва да уредите документ, от лявата страна има хора, които пречат нещо да не бъде неуредено. Но ще говорим по-късно. Добре, няма да коментираме повече, няма да даваме информация в ефир. Да, благодаря ти за доверието, хубав ден от мен. Щастие и късмет. Благодаря на тази зрителка, очаквам следващият, който ще набере този телефон и ще получи информация. Астролог ние също ви очаква. Изпратете SMS на 16 22 25.
Пожелайте да участвате във всички ритуали, пожелайте да бъдете записани и в молитвите, а и задайте конкретния, ясния и точния въпрос, както може да наберете и веднага персонален код 25. Астрология е свободна и ще запише вашите данни и ще ми ги предаде след предаването. Ако имате въпроси, може и веднага, разбира се, да ми бъдат предадени вашите данни. Информация се дава, деня е много силен, ви казвам, затова и този ритуал не е случайен, така че приканвам всеки един от вас да участва в този ритуал и да промени живота си към добро. Не гледайте миналото, гледайте напред и градете своето бъдеще. Защото миналото е минало. Вземете поуката, няма как да го промените. Вече сте взели решенията, но можете бъдещето да вземете важни решения, които да помогнат и да ви изградят бъдещето да бъде хармонично и да ви помогне да се радвате на живота. Добър ден, здравейте, кой е на среща? Добър ден. Добър ден. Ами, искам да ме запишеш в ритуалите и молитвите. Разбира се, как се казвате? Ще помоля всеки един зрител да вземе едно листче и моливче и да си запише този телефон и да ме търси и да се записва по-късно след предаването. Също може да го набирате. Знам, че много са желаящите. Как се казвате? Снежана. Да. 15 април 68. Да. Марин. Така. На 28 февруари 69. Така. Димитър. На 18 октомври 90. 90-та, да. Цветелина. На 15 март 97. Да. Друг? Това сме, нали, за молитвите, ритуалите и Добре. боса коленето след предаването. След предаването, да. Включвам ви, ако има нещо, чуваме се. Да. Хубав ден желая, всичко добро, благодаря за доверието, давам шанс и на следващ зрител да успее и да се свърже в живото предаване, да се запише за ритуалите, не изпускайте шанса си. Този ритуал е помогнал на много зрители, с които съм работил, ще помогне и на вас, и на вашите семейства. Така че вземете нещата в свои ръце и действайте, не се отказвайте и не се спирайте. Добър ден! Добър ден. Добър ден! За ритуала, за молитвите, за всичко баба го записва. Давай. Да? Янка, 1108-46. Така. Георги, 608-69. Да. Диан да давам ли? Давай. Големи. Да. Диан 18. Така. Записали ги вас? Записах го. Айде. За молитвите, за всичко. За всичко включвам ви, мила. Включвам ви. Айде. Живи. Малко с тебе и ден, ама не знам ли вечер, ли ден, ама не искам. Вечер до 23 часа, когато успееш. След 20 часа ме търси, за да разговаряме. Благодаря. Но в днешния ден много са желаящите. Разговора няма да можем тази вечер да го проведем с тебе. Знам какво искаш да поговорим, така че тази вечер няма да успея. Не, или утре вечер, или утре ден. Така, ще те чакам. Звънни, когато успееш да се свържеш. Добре, мила. Айде, хубав ден, жива и здрава ми бъди. Айде. Благодаря ти от сърце. Живи и здрави. Шанс за следващия зрител да се включи в живото предаване и да запише имената на семейството си. Астрологния персонален код 25 е на ваше разположение и ви чака. Подготвя СМС запитванията и ще ми ги предаде след малко 16 22 25. Не забравяйте и Facebook страницата ни Феномени, официална страница. Добър ден, здравейте! Добър ден, здравейте! Как се казвате? Антон се казвам. Антон, кога сте роден? Кога сте роден, господине? Чувате ли ме? Да. Кога сте роден? На 13 февруари 74. 13.2.74. Така, какво ви притеснява? Какъв въпрос имате към мен? Искам
питам какво се случва с мен. Нещо тук от няколко дена се скарахме с съпругата ми, където живеем с нея. Слушайте сега, вашия живот от 2020 година, вашия живот върви стремглаво надолу. Точно, Така? Не чух? точно така, от 2020 нещо не върви. Да. Имате проблеми с кръвта ви. Трябва да се изследвате, това, което виждам. Трябва да се направят изследвания и да ви се дадат някакви добавки. Аз не мога да кажа какво. Това ми казват, това ви казвам. Изследвания ми казват да се направят при вас. И има един венец, който е поставен във вашия дом, в шкаф. Стои от лява страна. Това е повече от 15 години стои това нещо, което трябва да бъде премахнато и изчистено. Има и една муска, която стои в едни стари ваши дънки. Трябва да бъдат премахнати, изгорени и да ви кажа какво трябва да се направи. Откъде сте вие, господине? От Монтана съм. Ще ми се обадите на същия телефон, ако не успеете в днешния ден. Ще ми се обадите в утрешния ден, ще ви очаквам, но тук има негативна енергия, която ви дърпа надолу. Има две жени. Едната от жените е ваша близка роднина. Така? Едната жена е бездетна. Бездетна? Да. Или има загуба на деца. Но не виждам деца, не виждам рожби при нея. Сама я виждам. Да. И партньора и е зависим, има алкохолизъм там. По това мога да я разгранича тази жена. Да. Ще коментирам, има неща, които искам да ви кажа, но не са тук за ефир. Но има негативна енергия, която трябва да бъде премахната и изчистена до края на тази година, защото не само стремглаво вървите вие надолу, а и едно от децата ви също върви стремглаво надолу. Точно така. Не искам да говоря повече и не искам да казвам в какъв аспект го виждам това нещо, защото не е за ефир. Добре, кога мога да ви се обадя? До вечера може да ми се обадите, в 21 часа ме потърсете на същия номер, който набрахте сега. Записвате номера и го избирате. И ще разговаряте директно с мен. Добре. Нека да не говорим повече, няма нужда тук. Да ни слуша цяла България. Очаквам ви по-късно. Разрешете проблемите. Дори мога да кажа, че ако разрешим тези неща, края на годината ще се даде едно хубаво събитие при вас. Повече няма да кажа. Хубав ден от мен, щастие и късмет очаквам. И шанс за следващия зрител да включим. Решете се и не оставяйте магарето в кълта. Помогнете му да излезе. Очаквам ви. Мога да ви помогна и да ви разреша проблемите. Нека да свържем следващ зрител, защото знам, че много са желаящите и знам, че много хора ще се решат в днешния ден да разговарят с мен. Добър ден, здравейте! Ало! Да, здравейте! В живото предаване сте, разговаряте с Денислав. Кой е на среща? Здравейте, Габриела съм, искам за ритуала с обича. Давайте бързо. Така. Сиян, Така, кога е роден? 29 май 2014. Така. И Хрисимир, Да. 8-7-67. 6-7. Така, включваме в ритуали и молитви всичко, което всичко, ще да. правим наш екип. Ако имате въпроси след предаването, давам шанс веднага на следващ зрител. Благодаря. Хубав ден от мен, щастие и късмет, всичко добро. Благодаря на тази зрителка, давам шанс веднага на следващия зрител. Астролог ви очаква 16 22 25, персонален код 25. Имате възможност веднага да наберете 090 063 и останалите цифри и да пожелаете код 25, както и останалите колеги. Виждате техните имена, снимки и кодове. Аз също ви очаквам, след предаването ще остана и на код 14 и на телефона, който завършва на 38. Добър ден, здравейте!
Ало? Добър ден, здравейте! В живото предаване сте разговаряте с Денислав. Кой е на среща? Моля ви, намалете си телевизора, иначе връзката ще прекъсне. Ето, Благодаря ви. Как се казвате? Цветанка Рибарска, Цветанка, кога сте родена? 14.3.48. 12.3.48. 14. Така, 3.48. Март 48. Така, друг. Христина. На Да. 8 март 2000. Така. Друг. За нас дете искам. Питай конкретно, мила, питай. На мен нещо не ми върви в живота. Натрупват ми се едни негативни тук неща. Слушай ме сега, има загуба, виждам 3 гроба, наредени един след друг. Това е едното от нещата, които виждам. Да. Има и зависимост в рода на майка ти. По женска линия има зависимост, която върви. Другото, което се дава, излиза много интересно Свети Георги. Кой е Георги във вашия род? Ами Георги е ветни и правнук ми. А правнук ти има ли някакъв проблем? Не, няма. Това е детено. Той е детенце, но има нещо, някакъв здравословен проблем там. Трябва да се обърне внимание, да се види. Откъде ми се обаждаш ти? От Врачанско. От Врачанско. Обаче Христина ти е внучка, нали? Да, Христина ми е внучка. На нея нещо ми да Не нещо, а на нея изобщо не й върви. В нито един аспект от живота и не й върви на това момиче. Първото нещо, което трябва да направи това момиче, е да смени визията си. Второто нещо, което е, трябва да й се отключи късмета, за да може да създаде дом, брак и семейство. При нея нещата са заключени. Не виждам да създаде семейство в скоро време. Казвам, нещата са заключени тук. Тя имаше връзка с едно момче, живяха роди се това момчените Георги и защо не върви. Не върви, мила, не върви. Не върви. Казвам ти, не виждам да създаде тя и да има, това не е семейство. Един наляво, един надясно. Семейството е да се борят, да вървят в една посока. Тук няма. Тук всеки гледа за него си. Те се разделиха, детето беше на 7 месеца. Това си е грешно решение от тяхна страна, но тя е избързала с брак. При нея брак се дава след навършване на 29-та годишна възраст. По-късно ме потърси да ти кажа какво трябва да се направи, но тук трябва да се изчисти този негатив, за да може да се премахне. Трябва да вземеш 3 буркана мед, да отидеш в 3 различни църкви, да оставиш по 1 буркан мед, 3 големи хавлиени кърпи трябва да оставиш, по 3 чифта мъжки и по 3 чифта женски чорапи във всяка една от църквите. Да. По-късно ми се обади, ще говорим с тебе. Хубав ден ти желая, запомни това, което ти казах, запиши си и ми се обади. Чули ме? На същия номер, нали? На същия, мила, на същия. До вечера след колко часа? 21:30. След 20 часа. 21:30, когато успееш. Благодаря, ще Да. Айде, хубав ден, ще те чакам. Благодаря. Благодаря. Живи и здрави. Благодаря на тази зрителка. Веднага давам възможност да свържем следващ зрител, защото знам, че много са чакащите. Знам, че много са и желаящите. Ето го и него. Добър ден, здравейте. Ало. Пропуснахте шанса си. Давате възможност на следващ да набере. Опитайте си късмета и вие. Не изпускайте тази възможност. Дявола може би се опитва да ви спре, но вие не се отказвайте и наберете втори път. Добър ден, здравейте. Ало, добър. Добър ден, здравейте. Кой се обажда?
Ало? Какво пътям? Радвам се да ти чуя. И аз също обаждам се да кажа на всички зрители, който има нужда и търси помощ, да се обади на Денислав с код 14. Благодаря ти, Вярва, че ще му бъде оказана нужната помощ. Много, много ти благодаря и много се радвам за хубавите думи. Радвам се, че и при теб настъпва промяна, а и се случва едно от най-хубавите неща. Ще ставаш скоро. Дай Боже, амин, всичко ще е наред. Знаеш какво имам предвид? Да, знам, да. Какво бяха казали лекарите, че няма как да се случи, но виждаш, за Господ няма пречка. Всичко е постижимо. Когато вярвате, аз знам, че ти много вярваш в Господ, вярваш и в мен, затова и нещата се получават. Много се радвам, че успя да се свържеш. Добър ден, здравейте! Добър ден, искам да се свържа с Денислав. Свързахте се вече, господине? Да. Казвам се Страхил. Страхил, кога сте роден? 9.9.55 година. Жив и здрав. Какво ви притеснява? Искам да знам за здравословното му състояние. Аз не съм лекар, не мога да поставя диагноза. Не, да ми кажете какво. Нещо има ли и там в... Чакай само секунда. Значи 2005 година какво си преживял ти? 2000. Преди 20 години и след това преди 3 години. 2022. Не мога да се сета. Ще се сетиш. Имаш ли 2 операции ти? Не. 2 операции ти стоят по съдба. Имаш оперативна намеса. Назад във времето се дава оперативна намеса. Нямам никакви операции. Имаш. Не можеш да ме убедиш, че нямаш. Имаш. Като дете имаш. И като дете, нито от апендицит, нито от херния. Сега има в момента проблем с херния. Така? И това е. Ще прави да се оперирам или не. Ама аз не мога да ви кажа дали да се оперирате или не. Аз не мога да се наема с такова нещо. Дали нещо е проблем? Нека ще помоля от апаратната господина да го прехвърлят към астрологния, да му погледне на карти, да погледне аспектите, да си даде датата. Аз това мога да кажа за този господин. Не мога да... Повече за него не мога. Следващия зрител. Да го прехвърлят към астрологния, да си даде ден, час на раждане и разбира се да му каже кога може да се направи тази операция. Благодаря на този господин. Шанс веднага за следващия зрител. Ето го и него. Добър ден, здравейте. За връзка с студиото? Да, свързани сте вече, разговаряте с мен. Как се казвате? 1.7. 1963. Така. Валентина. Така, друг? 6.10. 1999 Гергана. Да. 34. 1990 Константин. Така. Друг? 22. 11. 1944 Йорданка. Така. Въпросът ми е кога ще имаме хармония. Хармонията тук е трудна. Хармонията се поражда от... дисхармонията по-точно, моя грешка, се поражда от Йорданка. Тя налива масло в огъня, но за да хармонизирате тези отношения, трябва да се направят ритуали, да ви кажа какво е нужно да се направи и в църква, и да има една енергийна намеса. Но добър ден на следващия. Здравейте! Ало! В живото предаване сте разговаряте с Денислав. Кой е на среща? Моля ви, говорете!
Ехо, добър ден! Прекъсна, може би, тази връзка, но шанс за следващия зрител да набере и да се свърже с мен и да получи отговор на своите въпроси. Телефонът е изписан на вашите екрани. Вземете листче и моливче, запишете го и по-късно отново го наберете. Имате възможност по много начини да се свързвате с мен. На телефона 090 063 останалите цифри с код 14. Ало, Добър ден! Добър ден! Обажда се Татьяна, Така, 10 август, 63. За молитвите, ритуалите да. и едно за съколение. Разбира се, след предаването ще го правя, мила. Добре, благодаря, друго няма да си. Жива и здрава ми бъди, всичко добро от мен, хубав и спокоен ден ти желая. Благодаря на тази зрителка. Шанс веднага за следващият. Решете се и си помогнете. Премахнете негатива. Ето го и него. Добър ден, здравейте. Ало. Ало. Ало, добър ден. Добър ден, здравейте. Кой се обажда? Обажда се Здравка. Искам да се запиша за ритуалите и за молитвите. Да, кога сте родена? 2 ноември 1947 година. Така, друг? Ваня, Да. 17 април 69 година. Така. Красимир, 7 декември 2003 година. 2003. 2003, да. Да, друг? Здравка, Да. 17 февруари 2001. 17 януари 2001. 17 февруари, Февруари, втори месец, 2001. да, Станимир, 3 септември 1996 година. И Васил, 13 май 1951 година. Така, окей, Да. записвам ви. Включваме всички ритуали в молитви и ще ви очаквам по-късно да се чуем, ако има нещо. Последното е 13 май Така? 1951 година. Първа, точно година. Да. Така съм го записал. Бъдете жив и здрав и мисля, че ще се обаждам за всички молитви да ме включвате. Ще ви очаквам. Живи и здрави! Амин, дай Боже Дай и вие да Боже. сте живи и здрави, да помагате на хората. Благодарим от сърце, Господ, с вас всичко добро от мен. Амин, дай Боже. Хубав Амин, и дай Боже. спокоен ден. Ще ви И очаквам на по-късно. Довиждане, И на вас. всичко добро. Благодаря на тази Всичко зрителка. Шанс за следващ зрител да се включи в живото предаване и да разговаря с мен. Или с астролог ни, или с някой от колегите. Тук имам и така. Добре, имам и въпроси. Така. Добър ден, здравейте. В живото предаване сте разговаряте с Денислав. Кой е на среща? Да, здравейте. Здравейте. Димитър, Да. 29 декември 83 и Стоянка, 16 февруари 43, за ритуалите искам. Така, добре. И да погледнете, ако може, на картите за Димитър. Бързо, мила, конкретно, точно, ясно. Един въпрос, че... Димитър, женитба, кога му се пада и професионален просперитет? Частен бизнес се захвани или друг? Не, частен бизнес е рано. Рано е за частен бизнес при него. Ще ми се обадиш по-късно да ти кажа какво, що и как да стане, но има карти тук, които ми дават едни насоки, които няма да ги дам в ефир. По-късно ще ми се обадиш. По-късно, миличка. Хубав ден, шанс на следващия зрител да се свърже с мен и да разговаря. СМС на 16 22 25 090 начините за свързване с мен са 090 063 и останалите цифри. И искате да ви свържат с код 14, както и другият телефон, който завършва на 38, или записвате лична среща.
Има и други начини. Разбира се, също може и българи от чужбина да се свържат. Имам и един телефон, който също може да се набира и оттам. Добър ден, здравейте! Ало! Добър ден, в живото предаване сте, разговаряте с Денислав. Кой се обажда? С буква, нали може? Може? Буква В. В, да. 11 октомври 62. Така. За работа. Ще започна ли и кога? Затворено ви е, в работен аспект ви е затворено, вие ще започнете работа, но тази работа ще бъде временна и тази работа няма да ви носи удовлетворение. Тази работа по-скоро ще ви затвори и ще ви депресира. При вас работа, която ще ви носи удовлетворение, виждам чак след юли месец. Добре, благодаря ви и поздрави на ние. Благодарим, хубав ден, всичко добро. И на вас. Живи и здрави. Благодаря на тази зрителка. Шанс за следващият да набере този телефон и да се свърже с мен. И да си зададе конкретните, ясните и точните въпроси. Този телефон работи до 23 часа, така че позванете. Добър ден, здравейте! Ало, добър ден, в живото предаване сте, разговаряте с Денислав. Добър ден. Добър ден! За ритуала. Как се казваш и кога си родена? Мария, Да, 8 март 67. така. Бона, Боно. 10 април 44. Да, Теодора, 8 март 67. да. И Минко, Минко. 1 септември 42. Да. Имам въпрос. Има ли направена магия или негативна енергия на семейството? При Теодора има много проблеми. Слушам. Чувате ли ме? Да. Казвам, при Теодора има проблеми. Виждам като едно платно, което е черно и дори виждам като една светулка. Някакси не вижда светлина в тунела. Тя. Да. А кой има проблем с крайници, с ръце, крака? Ами за сега... Има някой от тези 4 човека, които ми даваш, ударен в крайници от този негатив. А при една от тях виждам разочарование в любовен аспект. Да. Откъде ми се обаждаш ти? От провинцията. Нека да се чуем с тебе по-късно. Днес. Може и в утрешния ден. Имаш ли икона на Богородица? Имам. Ще я сложиш, като ми се обаждаш, ще сложиш една чаша вода до иконата и ще сложиш във водата 4 лъжици супени захар. Добре. И ми се обади тогава. Добре. Да. Ще те чакам. Да, благодаря. Айде, мила. Хубав ден. В утрешния ден, ако не успееш тази вечер, утре ме търси. Всеки един от вас да не се отказва. А ако не успее днес, и утре е ден. Ще се свържете. Всеки ден съм на линия. Всеки ден отговарям на този телефон. Така че имайте разбирането. Хубав ден ти желая, мила, всичко добро. Чули ме? Благодаря на тази зрителка. Веднага да свържем следващ зрител, който има нужда от помощ, който е готов да си помогне и който иска да разбере какво му предстои. Добър ден, здравейте! Ало! Ало, здравейте! Ало! Имаме ли зрител? Прекъсна, може би, тази връзка. Шанс за следващия. Телефона е изписан на вашите екрани. Набирате, свързвате се и задавате точните си, конкретните си и ясните си въпроси тук в живото предаване и разговаряте с мен. За тези от вас, които не ме познават, за първи път гледат предаването, казвам се Денислав. Останете на този канал, гледайте нашите предавания,
всеки ден сме на живо тук. Изберете си експерт и вижте какво ви предстои при вас. Какво ви очаква в живота напред. Добър ден, здравейте! Ало! Здрасти! Здравейте, кой се обажда? Ами, Мария се обажда от Бяла Слатина, Врачанско. Да. Искам да попитам, да си казвам ЕГН-то, какво става с Не. Ден, месец, година на раждане. С ЕГН не работя. Кога сте роден? 81 година. Ден, месец и година, господине. Така записвам данни. Ден, месец, година. 81 година, 09 16 септември. 16-9-81. В какъв аспект и какво ви притеснява? 81-09 16 септември. Записах ви, господине, намалете си телевизора, моля ви. Моля ви, Добре. не го слушайте, слушайте мен. Сигнала закъснява при вас. Какво ви притеснява? Какво искате да погледна? Значи да погледна как ще ми е съдбата, защото работа в София... Слушай сега, за съдбата, при тебе сега ще ти кажа за съдбата. Записваш си час на 0884418141, записваш час за петък или събота и ще ти кажа какво ти предстои по съдба. Тук в предаване по съдба... Я го взех номера. Еми, щом си взел номера, обади се и го запиши. Запиши си час, колегите ще ти дадат ден, ще ти дадат и час. Добър ден, здравейте! Ало! Ало, здравейте! Чувате ли ме в живото предаване? Сте разговаряте с Денислав? Моля ви, намалете си телевизора и слушайте през телефонната слушалка. Пропускате си шанса и давате възможност на друг зрител да се свърже. Нека да освободим линията за следващ зрител, с който ще можем да проведем комуникация и ще чуе това, което му предстои. За конкретни и ясни въпроси ви помолих още в началото на предаването тук, а след предаването може, разбира се, на телефонът да задавате и повече въпроси. Ето го и него. Добър ден, здравейте! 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 Искам да попитам за здравето си. Ето не мога да говоря. Загуби ми се гласа. На този номер ще ми се обадите и ще ви кажа какво трябва да направите за този глас вие, мила. Кога трябва да ви се обадя? До вечера в 22 часа ще ми се обадиш. Добре. До вечера. 22 часа те чакам. Добре. Айде. Хубав ден от мен. Всичко добро. Всичко добро. Благодаря и на тази зрителка. Очаквам следващия зрител. Има неща и ритуали, които нямам възможност да ги диктувам тук в ефир. Защото нещата са по-дълги. Ритуалите също са по-дълги. Затова са и тези телефони да си записвате и, разбира се, да имаме комуникация след предаването. Картите Таро също са тук и мога да погледна и чрез тях. Но очаквам да чуя вашите въпроси. Както и астролог, ние също ви очаква. 16, 22, 25. Може да потърсите и колегите. Виждате в момента Мартин Захариев на код 16. Той също ви очаква и е готов да отговори на вашите въпроси. Утре ще бъде в живо предаване с вас. Добър ден, здравейте! Ало! Добър ден. Добър ден, здравейте! Кой се обажда? Евентуално искам. Да. Натка. Натка, кога сте родена? 28 април 53. 28 април 53-та. Да. Друг? Цветелина. Цветелина? Да. Кога е? 30 април 78. 78. Така, друг? Румен. Да. 30 септември 73. Да. Стилиян. Как? Стилиян. Стилиян.
Да. Така. 3 юли 2003. 2003, да. Илиянка. Илиянка. Да, къде живее с нея. 30 октомври 2005. 2005, добре. Имаш ли въпросче, Мила? И за Илиянка Бянка, но не е удобно. Какво не те разбрах? За Стилияната Бянка питам, сега са в момента заедно, как ще се... Много тихо говориш, много тихо те чува. Малко по-високо, моля те. Викам за Стилияна, за Бянка, искам да питам как са в момента живеят заедно. В какъв аспект? Като отношения или как? Да, всичко това, да. Какво те притеснява? Аз не виждам проблем. Не, много ти се просто питам. Не виждам проблем тук при тях. Добре, иначе проблеми няма в семейството. Не чух? В семейството иначе проблеми няма, нали? Не виждам проблеми тук. Има един ритуал, който трябва да се направи, но този ритуал не мога да ти го кажа в ефир. Трябва да ми се обади след предаването. За всичките за нас, така? Да, т.е. ритуал за семейството. Добре, благодаря ти. Моля, хубав ден, всичко добро. Благодаря ти, ще те очаквам по-късно. Хубав ден на тази зрителка. Ето го и веднага следващия зрител. Добър ден, здравейте. Ало? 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 В живо предаване сте. Изпадна там нещо. Ало? Ще помоля от апаратната да превключим, да включим друг зрител, тъй като тази зрителка не знае, че е включена в ефир и очаква да бъде свързана. Нека да набере отново и да ме потърси. Ако не успее сега, след предаването, защото знам, че много от вас се и притесняват и не искат техните имена да звучат тук в ефир. Добър ден, здравейте! Ало? Ало? Добър ден, здравейте! Миличка, свързани сте в живо предаване, пак пропускате шанса си. Да, ще помоля, ако може тази връзка да прехвърлят към астролог ние, ако имаме възможност, за да можем да освободим линията за следващ зрител, който е готов да комуникираме и е готов да си запише това, което ще се даде. Не забравяйте и приканвам всеки един зрител от вас да се включи в това мощно енергийно изчистване с огън, молитви и светена вода. Ще ви помоля, разбира се, да си подготвите листче и моливче, да записвате и телефона, който е списан на вашите екрани и разбира се, да се свързвате с нас, да задавате конкретните, ясни и точни въпроси и да помогнете на себе си и на вашите деца. Знам, че много от вас са лъгани, знам, че много от вас са ходили къде или не са получили помощ, но не се отказвайте, не се предавайте, имайте вяра и ще получите. Добър ден, здравейте! Ало? Ало? Ало, здравейте! Чувате ли ме в живо предаване? Сте разговаряте с Денислав. Кой се обажда? Отново ще помоля от апаратната, ако и този зрител не може да разговаря, не си чува, че е свързан с живо предаване, да бъде прехвърлен към някой от нашите колеги, които са свободни в този момент да разговаря с някой от тях. Те са готови да помогнат също. Виждате Мартин Захариев на код 16, Рени на код 17, код 22 Демир, код 25 Астрологния, която е тук с мен и в момента разговаря на нейния персонален код 28 Макелена, код 11 Яна, код 12 Мария, код 13 Малина и моят персонален код 14. Това са експертите на предаването Феномени, така че имате възможност да се свържете с нас и
да си изберете експерт и да решите кой с какво може да ви бъде полезен. Гледайте, слушайте, мислете и действайте разумно. Това мога да ви кажа, защото много от вас са се опарили, но не са се отказали и са постигнали и са намерили помощ в наше лице. Не сме върнали никой, не сме отказали помощ на никой. Знаете, дори приемаме и безплатно. Съвсем скоро ще обявим кои ще бъдат и датите за безплатно ясновидство. И ще помоля да се записват хора, които наистина нямат възможност. Единствено и само ясновидство, да видим какво ще се даде при вас и при вашето семейство. Има и много интересни случаи, с които можем да ви разкажем на хора, които сме помогнали. Помагаме на хора с зависимости, затова може да се решите и да намерите помощ в мое лице, също с хора с този проблем. Но най-добре да видим, да проверим откъде тръгват нещата, да намерим началото на проблема и то да бъде разрешено и вече тогава ще усетите и ще видите полза от всичко това, което правим. Магиите ги има, но има и много магии, които се правят, за да ви сплашват. Подхвърлят ви се какви ли не неща. Много интересно. В предишното предаване ми се даде доста интересна информация. На доста хора след предаването се свързваха тези хора. Накарах ги да ровят там, където се даде. Ровиха и накрая намериха това, което беше заровено там. И предстои да направим това мощно енергийно изчистване. Ние пътуваме по градовете. Уважаеми зрители, обявяваме дати в ефир, кога и къде ще бъдем, така че гледайте нашите предавания, но не пътуваме по адреси. Добър ден, здравейте! Прекъсна тази връзка. Докато изчакваме следващия зрител, ще дам думата на астролог Ния, защото днес нямахме възможност да я чуем, да видим какво иска да ви каже, но ще помоля веднага да я прекъснете. Добър ден, здравейте! Добър ден! Добър ден, кой се обажда? Анелия се обажда. Кой се обажда? Анелия. Анелия, кога сте родена? Аз искам да питам за брат ми. Как се казва и кога е роден брат ви? Ами той се казва Емил Орлинов. Кога е роден? На 13 април 81 набор. 8-1? 8-1, да. Какво искаш да питаш? Искам да питам дали ще има семейство, ще се задуми ли? Виж какво, така, когато е бил на 30 години, какво е преживял той в момента? На 30 какво е преживял той? На 30 години трябваше да сключи брак. Виждам една по-възрастна жена от него с дете. Момиченце, каква е тази жена? Той няма дете. Той живееше с една жена, беше в чужбина. Той няма дете, но ви казвам, виждам жена с дете момиченце, с която е имал някакви отношения той. Не знам, не мога да ви кажа. Не се сещам за такава връзка. Това е било преди повече от 15 години. От 15 години не мога да... Буква С се дава. Жената е била с буква С. С буква С? Да. Ти не знаеш всичко, той не споделя. Да, той малко е така затворен. Той не е малко, много е затворен. Той се е затворил емоционално. Откъде ми се обаждаш ти? Аз от Плевенския край. Можем да му помогнем на него. При него ще се появи жена с буква К. Това е неговата жена. Но трябва да се направи едно отключване, едно изчистване и след това ще се появи тази жена. Това енергийно изчистване се прави и след юни месец нещата ще се получат и ще влезе тази жена. Но казвам, трябва да се действа бързо.
Чули ме? Да, да. Да. А как може да ви се обадим? На този номер? Да, на кой телефон ме набра? Ами на този, на 38, където Да, на него ме набираш отново и ще се чуваме по-късно и ще ти кажа какво трябва да направим, за да помогнем на брат ти, защото нещата при него са затворени, той има потенциал и възможност за финансов успех, но аз не виждам и с парите да е добре. И с парите не е добре? Да. Ага. Разбрали ме? Да, да. Ще се задуми ли? Виждате ли такава? Какво ти казах? Ти слушаш ли ме? Да. Ти слушаш явно, ама не чуваш. Сега ще те накарам да повториш това или да ми кажеш какво разбра от нашия разговор. Какво разбра? Да ви се обада да направите едно изчистване. Така. И когато се направи това изчистване, какво ще се случи? Ще се включи късмет. Така. И ще се задуми. И ще се задуми. Ето, получи ли отговор на твоя въпрос? Да. Получи. Така че, слушайте, вниквайте в думите. Добре. Да. Добре. Айде, хубав ден, очаквам те по-късно. Мерси, хубав ден. Добре, ще ви чакам, хубав ден. Благодаря на тази зрителка, шанс за следващият зрител. Слушайте добре това, което ви казваме и вниквайте в нещата. Астрологния код 25 16 22 25. Тук ми е предала данни. Ще ги включиме в ритуалите. И разбира се, ще им помогнем да подобрят ситуацията в живота си. Така. Така. Добър ден, здравейте. Добър ден. Добър ден, здравейте. Кой се обажда? Да, обажда се Милен. Кога сте роден? 26 март 81 година. 26 март 81, така. Просто последните години чувствам някаква негативна енергия и с нищо добро не се получава в живота ми. Въобще имам някаква... Коя е тази жена с буква Р и тази жена с буква М? Те са близки на моята бивша жена, роднини. Едната се казва Рустина и така. Можете ли да ме посъветвате по какъв начин мога да избегна на тези неща, които са свързани? Мога да те посъветвам и мога да ти кажа как да се справиш. Веднага се даде информация и ти казах, не случайно от тези букви ти идва негатива. Откъде си ти? Стара Загора. От Стара Загора. Ще ми се обадиш по-късно на същия телефон до вечера в 19 часа ще ме потърсиш и ще подготви си листче химикалче, ще ти кажа какво трябва да се направи, но тук имаш направена магия от бившата си жена. Имам направена магия от бившата си жена? Да. Да, много благодаря, господине. Моля. Изключително много благодаря. След предаването ще ви взема. Благодаря ви и аз за разбирането. Хубав ден. Ще ви очаквам по-късно. Благодаря на този господин разбран човек. Ето, точно така виждате, даде си данните, веднага се даде информация. Няма какво повече да говорим, защото тук в ефир не се знае кой откъде гледа и слуша. Така че и вие не се притеснявайте да позвоните, не се страхувайте какво ще чуете. Ще чуете това, което ви се дава по съдба. Това, което трябва да се случи и това, което трябва да направите. Много от вас се страхуват, но този страх трябва да бъде премахнат от вас. Този стрес също трябва да бъде премахнат. Магията, която е трупана с дълги години, също трябва да бъде премахнато, изчистено и да се направи защита. Не забравяйте да се включите в това мощно енергийно изчистване с огън, молитви специални и с светена вода. Ще очаквам всеки един да се включи, всеки един да повярва в силата и да помогне на себе си и на своето семейство.
съвсем скоро ще намеря време и, разбира се, да ви кажа и тази силна молитва, която е за привличане на финансов поток. Може би за втори или трети път ви го казвам и много от вас ми се обаждат. Искате да я запишете тази молитва, но тя е малко по-дълга и няма как да ви я продиктувам тук в ефир. Затова ще намериме възможност и ще ви я продиктувам. Дали във Facebook ще я кача или в моя Facebook също ще намерим начин и ще може да я запишете. Добър ден, здравейте! Здравейте! Кой се обажда? Има баба. Да, как се казваш? Йорданка. Кога си родена? Аз искам за друг човек да попитам за Питай. моята внучка. Питай. На 1 март е родена, 91 година. Да. Име? Дебора. Детка. Дебора. Питай, мила. Абе, ще има ли деца? Искам да ми гледаш. Чуреда тук на баба си на главата. Ами, дай да видим мъж, то трябва да има и мъж, да има деца. Мъжа ли е 90-та година, ама не знам на коя дата. Име? Георги. Тя не е сигурна в този човек. Тя самата не иска да има деца. Иска, тя реве тук край мене. За мене тя се пази. Моля? За мене тя се пази, не иска деца. Чувства се несигурно от този мъж. Тя. Чуваш ли ме? Да, чувам. Не чувства сигурност в този мъж и за мен тя се пази. Трябва да ми кажеш дата на това момче. Не знам кога е роден. Чули ма Дени? Чухте. Не знам Несигурна. Аз ще кажа, че се обади да видим какво ще направи. Добре. Айде. Айде, Дени, благодаря ти много. Аз един път се обаждах, знаеш. Не мога да знам, аз с много хора говоря и не помня никой. Защото това са много хора, всеки ден, данни. Може да си аз с много хора. Обади ми се по-късно и да ме подсетиш коя си, но да видиме какво, що и как. С много хора разговарям. Не му знам датата, ще я питам. Ще я питаш. Айде, ще ми се обадиш по-късно. Благодаря ти много извинявай. Няма проблем, не се извинявай. Спокойна ми бъди. С много хора говоря, наистина. Ще ме извинявате, няма как. Виждам. Да. Хубав ден, мила, всичко добро. Живи и здрави. Ще те чакам по-късно. И когато работим с много хора, не можем да помним всички, както и няма смисъл да помним всички данни и, разбира се, случаи. Това, като ясновидство, което е, то ще се даде и информация ще се даде за силно вярващите хора. Когато дойде един човек, седне пред мен и вярва, знаете ли, че веднага започва да тече информация за този човек, а когато е невярващ и постоянно ми казва не, без да се замисля, то никаква информация не дава за такъв човек. Добър ден, здравейте! Добър ден, здравейте! Искам да се запиша за ритуала мощно енергия. Може, как се казвате? Пенка, 28 юли 57. Юли 57, да. Ангел. Така. 2 май 80-та. Да. И Вера. Да. 26 юни 8-3. Юни 8-3. Така. И Валентин. Да. 10 юни 8-4. 8-4, да. Това са имената за ритуала, искам да ми запишете. Добре, записвам ви. Въпрос или по-късно, ако имате нещо? По-късно, да. По-късно. Добре, мила. Хубав ден, всичко добро. Благодаря на тази зрителка. Очаквам следващия, както Астрологния ви очаква. Не забравяйте, код 25 ще остане на ваше разположение и след предаването.
Тази вечер от 1 до 3 ще бъдем отново с вас. 23 часа може да ме намирате и от 1 до 3 отново ще бъда с вас. Така че обадете се, позванете и потърсете помощ. Разрешете проблемите си и вижте какво ви очаква бъдещето напред. Бъдещето, питат всички, бъдеще, но задайте в какъв аспект искате да погледнем. Здравословен аспект, диагнози не поставям. Единствено и само, извинявайте, мога да ви кажа вашите слаби места, къде и какво трябва да пазите и разбира се, на кое да обърнете внимание. Много са нещата, които трябва да се направят за изчистването на един негатив, но трябва да се намери първо откъде тръгва и с какво е направено. Много хора четат, правят, струват. Ясновидец или експерт не се става толкова лесно. Прочел една книга и е готов феномен на България. Няма как да се стане толкова лесно. С времето трябва да надградите това, което ви е дадено. С всяко нещо е така. Дадено ни е, както и хората с езиците. Дадено им е началото, но те надграждат и учат. Така и с ясновидството, дава ви се отначало, но когато не ви е страх, когато не бягате от това, което ви е дадено, а работите, действате усърдно, не се отказвате и не нарушавате вселенските закони, то вие ще надграждате дарбата и ще вървите стремглаво нагоре, а не надолу. А тези, по които нарушават баланса в Вселената, те вървят стремглаво надолу. И те губят, те не печелят. Добър ден да кажем на следващия зрител, астролог Ния, или да изпрати СМС на 16 22 25. Не забравяйте да гледате нашите предавания, не забравяйте да посетите нашия Facebook Феномени официална страница, нашият сайт fenomeni.bg. Не забравяйте да се записвате за петък и събота. Ще приемам в град София. И разбира се, не забравяйте ритуалите, които правим за вас всеки ден. Утре отново ще има живо предаване. Не забравяйте да ни гледате. Знам, че много хора ни очакват с вяра, с доверие. Знам, че на много хора сме помогнали и знам, че на още много ще помогнем. Но тези, които са докоснали до нас, тези, които са ни повярвали, те стават, ние ставаме като едно семейство с хората, с които разговаряме, защото и по празници идват много от вас да ни честитят. И когато имаме поводи, също много от вас се сещат за нас, защото са получили помощ. Защото им е било подадено ръка тогава, когато всички са ги изоставили. Ние не ви оставяме. Ние сме винаги с вас. Когато подходите човешки, ще получите и от срещната страна. Има много хора, които не вярват и още по телефона ги усещам такива хора и доста така бързо успявам да поговоря с тях. Добър ден, здравейте! Добър ден! Здравейте! Обаждам се от Пловдив. Така? Как се казвате? Кога сте родена? Казвам се Жечка. Така? 44 10 25. 25 10 44. Да. Друг? Сина ми Веско. Веско или Веселин? Веско. Така, кога е роден? 63-та. Да. 10 5. Така. Теодора. Да. 21 декември 69. Така. Не. Така. Ето това ме интересува. Да, кажете какво ви притеснява. Много работи имам да говоря за себе. В момента, че си много зет, с много клиенти, не мога да те занимавам сега в момента. Мога ли само да се обадя вечер, когато може, мила. Може, значи до вечера ми се обади в 11 без 10. 11 без 10 до вечера ме потърси. Може ли в момента да кажете нещо само за мен?
11 без 10 ми се обади, имам какво да ти кажа. Нека да не ни слушат тук. Нека да не ни слушат. Има ли нещо много да кажете? Имам какво да ти кажа. Имам какво да ти кажа. Нека да не ни слушат тук. Ще успееш да се свържиш с мен. Не се предавай, не се отказвай. Бъди упорита. Пак ви казвам, до 23 часа ще остана. Не се отказвай. Аз винаги съм упорита жена. Винаги съм упорита. Ето и пак ще успееш. Тази вечер те очаквам. Добре. 20... Благодаря ти много. Да. Лек ден, всичко лек добро. Ден, всичко добро. Благодаря. Чао, чао. И вие живи и здрави, всичко добро. Хубав ден. Няма да се отказвате, ще бъдете упорити и ще се свържете с нас. Телефоните ни са обявени както тук, така и във Фейсбук също може да намерите телефони за връзка с нас и да се свържете. Не се отказвайте. Отново приканвам всеки един от вас, който е записал този телефон. Много от вас казват, не искаме да ви притесняваме, знаем, че сте заети, знаем, че много хора ви звънят. Трудно е свързването, не се отказвайте и вие ще се свържете. И за вас ще отделим време и на вас ще успеем да погледнем и да видим какво ви се дава. И вашият проблем ще бъде разрешен. Стига да се решите, стига да не се отказвате. Вземете нещата в свои ръце. Бъдещето е понятие, което е многопластово, затова тук в ефир не спирам да повтарям конкретни въпроси. Един, максимум два. След предаване много повече въпроси. На моя телефон до 23 часа може да задавате много въпроси. Стига наистина да бъдат точни, конкретни и ясни. Отново. Разбира се, но имаше доста хора, които имаха доста тежка енергия. Има и магии, които открихме и виждате как започваме тази енергия да излиза от нас. Не случайно има хора от вас, които идват и виждате, когато започнем да се прозяваме и ние пречистваме и изчистваме тази енергия, която е натрупана. Има хора, които когато баят, когато леят, куршум ли ще бъде, восък ли ще бъде. Има и други признаци, които показват, извинявам се, че има натрупана енергия при много от вас. Затова вижте и си помогнете. Не се отказвайте. Знам, пак повтарям, че има много излъгани от вас. Много хора, които са работили, но нищо не се е случило. Може би има причина да не се случи. Може би вие не сте изпълнили нещо като хората. Или може би има друга причина. Но се доверете. Подходете с вяра и доверие и то много бързо ще се получат нещата. Когато е взаимно, когато и двустранно се действа, от две страни атакуваме. Вие правите ритуали и молитви, ние правим ритуали и молитви, то много бързо ще успеем да противодействаме на злото. Негативното ще изчистим, ще премахнем и ще привлечем щастието, късмета, изобилието и берекета във вашите домове. Не забравяйте да се записвате в това мощно енергийно изчистване с огън, молитви и светена вода. Астролог ни ще остане на персонален код 25, аз ще остана на персонален код 14, както и на телефонът, който завършва на 38, както и другият ми телефон за българи от чужбина от 20 до 22 часа може да набирате и другия телефон. Това са начините за свързване с мен, както и лична среща петък и събота в град София, знаете, приемам. И нашите гостувания по градовете. Надявам се скоро да имаме възможност да пътуваме и да се видим с вас лично. Но, докато изчакваме следващия зрител, ще дам думата на астролог Ния да видя още какво искаше да ви каже, че днес не успя почти нищо да ви каже, но не остана време. За тези от вас, които искат да си разберат хороскопа за следващата седмица, за това и е персоналния код 25. Разберете какво ви очаква, а и сме още в началото на месеца, то разберете и какъв месец ви очаква. Сега, ако може, към Ния, докато нямаме зрител. Аз само набързо да ви кажа. Следващите 6 дни Телец, Дева и Водолей, медена носиш уши веднага, ще бъдат звездопоносни. Тоест, нещата ще върват много леко. Най-накрая, може би, тълпците ще научат някаква истина, която в първи момент може да не им се види особено хубава,
Но след ефир. Добре. При девите също ще има един проблем, който много бързо ще го решат. Значи, говоря, след 3 дни ще бъде този проблем. Този проблем ще ескалира, но пак да казвам, ще бъде в ваша полза. Милите водолеи, нека да се опитат да предъвкат това, което е около тях. Обещавам им много хубави моменти, много хубави месеци. Хайде, издръжте още малко. Другото нещо, което е интересно, може би, че вие трябва най-накрая да решите какво искате от себе си. Тоест, първо да се разберете с самите себе си. Може би това е нещото, което трябва да преодолеете спрямо другите хора. Може би е нещото, което винаги искате да го направите, но поради една или друга причина не го правите. Аз обаче ще ви кажа, че в пясъчния часовник има много малко пясък, така че хайде, 4-5 песечинки има, хайде, бъдете по-активни, задайте си въпросите, не дайте да продължавате да се самоизмъчвате. Може би едно лечебно пътуване ще бъде това, което ще ви изкара от вашата чурупка. А това лечебно пътуване е именно когато изберете телефона с големите черни цифри и си зададете вашите въпроси. Аз какво да ви пожелая? Една хубава, емоционална вечер, едни часове, които наистина да ви донесат много, много радост, много усмивки. И не забравяйте, че сърцето и думът е едно и също нещо. А сега Денислав. Благодарим на Астрологния. Тя ви очаква на персонален код 25. Не забравяйте картите Таро Астрологния. Забравяш последно време да показваш картите, които са магично. Да, също кръглото таро с теб, нали е с теб и той, кръглото таро, така че не само има възможности Астрологния, така че може да я потърсите. За хороскопите не спираме да повтаряме за тези хороскопи, защото Астрологния прави невероятни хороскопи, които може да си поръчате и разбира се да видите какво ви очаква за цяла година. Имате възможност, вие решавате. Може на лична среща да си запишете и разбира се да видите какво също ви очаква. Обаждате се, идвате. Тя ще носи лаптопа със себе си и ще види какво се дава, аспектите и най-важното, разбира се, това, което усетим като информация. Картите ще надградят това, което се дава, но вярвайте на ясновидството, защото много хора казват искам карти, искам карти. Картите са енергия, уважаеми зрители. Важно е кой ги чете тези карти, каква енергия има, дали е чиста, дали е положителна, дали енергията, която има е отрицателна, натоварваща. Затова ви казвам, внимавайте къде ходите. Ако отивате при ясновидец, който се занимава с тежки, черни магии, то повярвайте ми и да сте чист, да нямате магия, то след сеанс при този човек, така ще го нарека, то и вие сте поели от тази негативна енергия и така и вие започвате да трупате тежест, започват и при вас да има невървеж. Затова мислете разумно, действайте разумно и не се отказвайте. Телефоните са изписани на вашите екрани. Какво трябва да направите? Единствено и само да се решите. Да вземете телефона и да го наберете. Отново казвам за тези от вас, които не знаят. Казвам се Денислав, работя на персонален код 14, изчиствам всякакъв вид негативни влияния, магии, клетви, проклятия, страх, стрес. Работя с метода на восоколението, работя и с хора с зависимости. Помагам при изчистването на страх и стрес и при вашите деца. Ако имате проблеми с децата си, не могат да ходят или не могат да говорят, имам резултати и в тези проблемни
ситуации и случаи, когато е стрес, разбира се. Защото ходите на лекари, лекарите ви казват, че няма проблем на физическо ниво. Тогава се обърнете към нас. Ако имате неспокоен сън, то също се обърнете към нас. Ние ще ви помогнем, ще изчистим негатива и, разбира се, ще ви пречистим. Не забравяйте да участвате в това мощно енергийно изчистване. Аз ще продължа до 23 часа да ви записвам и ще направя една силна молитва тази вечер в 00 часа. Така че до 00 обаждайте се и се записвайте. Благодаря на всеки един, който успя да се свърже. В понеделник ще бъда отново с вас. Ще очаквам вашите въпроси и ще отговарям на вашите въпроси и вашите запитвания. И ще включвам във всички ритуали, които правя. Бъдете добри, бъдете истински, бъдете себе си. Търсете ни, помогнете на вас, на вашите близки и на вашите семейства. И не оставяйте да страдат и не гледайте децата си да страдат. Помогнете им да бъдат щастливи, да има хармония в техните домове. Хубав ден от мен, щастие, късмет и много любов!